Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Започваме с тъжна новина за Великобритания и за британската общност, а и за много хора по света. На 99 години почина принц Филип, херцог на Единбург и съпруг на британската кралица Елизабет II. В последните седмици той беше хоспитализиран в няколко лондонски клиники. Преди седмица беше изписан, а тази сутрин си е отишъл в съня си в двореца Уиндзор. Принц Филип ще остане в историята като най-дългослужилият принц-консорт в британската история и като кралската особа с най-хъпливото чувство за хумор. Още от Джанан Дорал. Винаги леко намусен, но всъщност известен с пиперливото си чувство за хумор, което често преминаваше границата на протокола. Принц Филип безспорно е сред членовете на британското кралско семейство, спечелили трайно симпатиите на обществото. Роденият на остров Корфу Филип е германски и датски принц, но прочута кралска особа става след сватбата си с Елизабет II през 1947 година. Двамата са женени повече от 70 години. Това е най-дългия брак на монарси в съвременната история. Той е най-дълго служилият принц-консорт. Кралица Елизабет II го нарича свой пристан и най-голяма опора. Принц Филип е до своята съпруга в много тежки моменти, лични и за монархията. Кралски коментатори казват, той носеше панталоните в семейството, за да може тя да носи короната. Двамата с Елизабет II имат 4 деца, принцовете Чарлз, Едуард и Андрю и принцеса Ан. Принц Филип активно участва в отглеждането и възпитаването им тогава, когато младата кралица прави първите си стъпки като монарх. Другата му голяма любов е военноморския флот. Той е капитан, но когато Елизабет се възкачва на трона, се налага да се откаже от плаването. Участвала е във Втората световна война, където получава чин лейтенант. 22 219. Това е броя на самостоятелните публични прояви на херцога на Единбург. Произнесъл е близо 5500 речи, участва в над 780 организации. През 2018 се оттегли от активния обществен живот, но остана неотлъчно част от кралската фамилия и когато здравето му го позволяваше, участваше в църковни служби и други прояви на семейството. Новината за смъртта му беше съобщена от Бъкингамския дворец. С дълбоко прискърбие, нейно величество кралицата съобщава за смъртта на своя обичан съпруг, негово кралско височество принц Филип, херцог на Единбург. Негово кралско височество почина в съня си тази сутрин в двореца Уиндзор. Кралското семейство се присъединява към хората по света в тяхната скръб за тази загуба. В памет на принц Филип, знамената на Бъкингамския дворец и на Даунинг-стрит 10 бяха спуснати наполовина. Британският премиер Борис Джонсън изказа съболезнованията си на кралското семейство. В кратко изявление той коментира, че херцогът на Единбург е бил неизменна част от короната и ще бъде запомнен с десетките си благотворителни каузи. По думите на Джонсън, принц Филип е бил запален еколог и се е борил за опазването на природата, много преди това да стане модерно. Кралски особи и държавни и правителствени лидери от цял свят също изпращат съболезнования за смъртта на принц Филип. Както видяхте, пръв сред тях беше премиерът на Великобритания Борис Джонсън. Той също така нарече херцога на Единбург стълб на британската монархия, която е неизменна част от националната идентичност на острова. Джонсън припомни и заслугите на принц Филип като офицер в британския флот и участник във Втората световна война. Сега на скайп линията ни от Лондон е Милена Борден, журналист и активен участник в политическия живот във Великобритания, за да ни разкаже още подробности. Милена, най-напред да те попитам, какво предстои сега? Известно ли е вече как ще бъде изпратен принц Филип? Не е известна датата на погребението, но скоро ще бъде известна и тя. Известно е обаче, че по негово желание той ще бъде погребан в Уиндзър, в църквата Сейнт Джордж, където са погребани много крале и известни британски личности. Най-известният може би е Хенри VIII и една от неговите жени. Това е една уникална църква с атмосфера неповторима, интимна, достъпна за всички граждани, въпреки че в предверието
на Уиндзърския дворец и съм сигурна, че британската публика с нетърпение ще чака да може лично да влезе и да даде своите почести към тази много интересна личност в живота на нацията. Всъщност, ние в момента показваме точно двореца Уиндзор наживо. И там вече виждаме, че има хора, които отиват да подносят своите съболезнования, да оставят цветя. Там също флагът е свален наполовина. Милена, принц Филип е съпруг на британската кралица вече повече от 70 години. Какви бяха неговите задължения, как участваше той в обществения живот? Уникална брачна двойка, разбира се. Най-голямото му задължение, което той изпълнява 100%, е да върви винаги поне един метър зад кралицата и винаги да бъде нейната подкрепа, каквото и да се е случвало в техния много дълъг живот, изпълнен с много радости и много разочарования. Те имат 4 деца, 3 от които са разведени. За самите тях обаче няма нито един скандал известен, който да е доминирал дебата за техния живот. Един много сполучлив брак. Кралицата е на 13 години, когато се запознава с него. Невероятно красив, висок, 18 годишен морски офицер. Той показва един кораб и я развежда. И тя от тогава нататъка има портрет негов в своята спалня или стая. И когато той започва да я посещава и започва техният официален флирт, така да се каже, му се налага да всъщност да пие оранжада заедно с нея, защото тя е много млада и под протекцията на семейството си. Имало е много различни мнения. Може дори да се каже, че повечето от важните хора в политиката и в кралското семейство кръга не са били оптимистично настроени към този брак. Съвсем очевидно е било, че тя, по-скоро това е нейният избор първо и след това може би неговия, ако така може някакси да го кажем. И дори известно, че сестра ѝ, която има много по-проблематичен личен живот, веднъж ѝ е казала, че ти ми даваш съвети да съм много мъдра и умна, обаче когато на тебе ти казваха, че дали принц Филип ще бъде твоя наистина най-добър съпруг, ти заби ногти в масата и каза, да, той ще бъде. И така тяхната слава е за това, че каквото и да е ставало в техния живот, те винаги са намерили начин да бъдат един за друг съпрузи. Нещо доста голямо в днешно време и изобщо във всички. Нещо, което не е лесно в много семейства, да. Личната семейна история на принц Филип също е много интересна. Той е роден на остров Корфу в кралското семейство на Гърция, но всъщност има датски, германски и британски произход едновременно. Какво друго може ни разкажеш за него и за семейството му? Принц Филип има много проблематично детство. Той фактически е сирак по стечение на семейни обстоятелства, нещастни. Майка му Алис Батенберг, така е известна, всъщност страда от лудост някаква, не до там установена и е неспособна да бъде родител негов, в истинския смисъл на думата да се грижи. Баща му също и той е отгледан от своя чичо по майчина линия, Маунтбатен, който е високопоставена личност, управител на Индия. Всичко дължи, може би, той на него в своето детство, въпреки че чест прави на принц Филип, че никога не се е оплаквал, вайкал или изобщо разсъждавал върху съдбата си, която наистина не е била лека. Винаги се отнасял с подозрение и нежелание към психологическите модерни анализи и е предпочитал свежите неща, спорта, поло, ръгби, крикет, езда, моторни състезания. Да, интересувал се много от религии, философии, теологии. Имал е свой живот, въпреки че за него най-тежко е било това, че на 30 и няколко години много млад
Той трябва да се откаже напълно от своята морски военен кариера, което за него значи много и за всеки мъж значи много, за всеки човек, и да заеме тази второстепенна роля в обществения живот. Чест му прави, че се справя с тази задача и пак повтарям, никога не е чувал да се оплаква или да се занимава. Имал е чувство за хумор, с което е прочут в британската история, едновременно пърливо, а същото време е известен и с много снисходителни, как да кажа, сантиментални отношения към обикновени неща. Една наистина личност, олицетворяваща историята на Великобритания след Втората световна война, днешните млади хора може би го знаят най-вече по името на една голяма програма, която той създава в 56-та година и тя продължава и до днес във всички училища. Е нещо като, как да кажа, нещо като лагери, които се организират за начин на живот, спортове за млади хора, състезания и така нататък. Много британска посока на неговите задължения като член на кралското семейство. Ние показахме сега различни сцени от техния живот, както и посещения на големи лидери при британското семейство. Кажете, каква беше неговата лична популярност като член на тази голяма фамилия. Беше ли популярен и с какво? Много популярен от гледна точка на неговата стабилност. Значи, той си е винаги той, не се преструва, не преувеличава своята роля, не търси някакви начини на изяви оригинални, изпълнява си задълженията. Неговите биографи казват, че си е имал и той своите проблеми с жена си, известни така анекдотични случаи, в които е имало свидетели как кралицата го изхвърля заедно с една тенисна ракета след някакъв скандал. Имал е нормален живот. При всичките, пак казвам, много необичайни обстоятелства. Той не е очаквал, че толкова млада тя ще стане кралица, че техният живот ще бъде напълно подчинен в служба на монархията и на нейното първо желание да бъде добра дъщеря на баща си, да служи на народа си и може би на трето място е идвало за нея семейството. Така е, Милена. Аз много ти благодаря за твоя коментар. Всичко, което ни разказа, беше наистина интересно. Благодаря ти. А сега вижте останалите новини от деня накратко. Проруските сепаратисти от самопровъзгласилата се Луганска народна република обвиниха украинската армия в засилване на обстрелите. Сепаратистите заявиха, че са готови да защитават позициите си с всички средства. Руската армия проведе тактически учения в районите на Ставропол и Краснодар край украинската граница. Киев предупреди за нарастване на руското военно присъствие край източната граница на фона на растящо противопоставяне по контактната линия, разделяща украинските части и проруските сепаратисти в Донбас. Москва заяви, че силите й не представляват заплаха, а са отбранителни. Американският президент Джо Байден обяви мерки за контрол на огнестрелните оръжия. Той сравни актовете на насилие с огнестрелно оръжие в Съединените щати с епидемия и дори ги определи като позор на международната сцена. Планът на Байден съдържа мерки за повече контрол над възможността легално да се купуват части за сглобяване на оръжие у дома, включително такива, които превръщат пистолети в пушки. Купуването на такива комплекти не може да бъде проследено. Позицията на Байден е, че е необходима и забрана частни лица да притежават автоматични оръжия и пълнители с голям капацитет. Той увери, че предложението не противоречи на втората поправка в Конституцията, гарантираща правото на гражданите да притежават и носят оръжие. Норвежката полиция обяви, че е глобила премиера Ерна Солберг за нарушаване на правилата за социална дистанция, когато е празнувала рождения си ден. Глобата е 20 000 норвежки крони или 2352 долара. Солберг, която управлява втори мандат, се извини миналия месец, че е организирала празненство за 60-тия си рожден ден с 13 членове на семейството й. Правителството забрани струпване на повече от 10 души заради коронавируса. От полицията заявиха, че не са налагали глоби в повечето подобни случаи, но Солберг е била на преден план в работата на кабинета за определянето на ограничения. Това беше всичко от нас. Довиждане и останете с БНТ.